Добро утро! Добро утро! Добро утро! Добро утро! Добро утро! Вие гледате информационно-музикалното предаване Добро утро, а това е Вяра Анкова и днес е нейният телевизионен дебют. Да й пожелаем успех и очакваме първите новини. Мерси, Сашо. Добро утро! Започвам с водещите новини за деня. Книгата Най е отворена за вашите странни хрумвания, за необичайните ви хобита, за онова, което си струва да бъде разказано и видяно от всички зрители. Дами и господа, световно известният бас Никола Гюзелев. Добро утро! Добро утро! Как сте? Аз добре, надявам се и вие да сте добре. Аз като възкръснал. Стоянка Мутафова. Дами и господа, на вашето внимание дамата, която години наред надскача себе си, Стефка Костадинова. Добро утро!